Ето, тук тръгнахме по пътечката от едната спирка до другата, защото и без това изтървахме автобуса. Ето го туриста как се движи на гърба на баща си. Ето къде бяхме. Ето го поинта. Той въобще не е далече. Ние сме на половината път. Даже по-голямата. Сме минали. Ето, виж си ги бързите. Я да ги видим, да ги снимаме. Ето къде да се вижда в храста. Виж там, значи пускат лодките. А, да, ето ги. Там се пускат с лодки. Да. Там е най-страшно. Там да седнете.